Здравствуй, Вивокс, това е шести епизод от поредицата Skyrunner. В този епизод ще ви покажа кулата. Сега ще ви покажа жена ми. Така сме обзавел кулата. Това е като втора къща. Тук е пълна с снежни топки, тук са с лъкови стрели. Тук е ендер перли, мляко и полшени. И тук легла, сега ще покажа тук горе. Се вижда почти си това цялото. Това е кулата на Фобия и къщата му. А там е спална, а това тук е шоп, който сега ще ви покажа. Този епизод не е да много дълъг. Бях пранкван, бях грифан. Ама се оправих, така това е шопа. Аз ви показах там. Тук е храната и горе на chanting table. Сега ще си изхачим фаерверките. Опа. Некои здравата ме цъпна. Така. Това... Тук е къщата на тая, дето са въжени за нея. Това ми е фамилия тук. Кирката не е фен. Други път трябва да с кирка. Кефи се. Това тук пак е някакъв шоп на ето топич. Тук мога да стрежи, ето на топич шопа. Това е къщата на жена ми. Телефона до Медера. Някаква къща тук. Това е покривче, някакво фонтан. Тук е някаква друга къща, пак не влезна.
Dáme 6 do epizód. Čekajte, očakujte i druhý. Zemi to od jednom trestu. Тема на спална до нашият хоум и кой ви ми каза да стои тук. Мари Гадино. Леле, който буку дет ми изгрифа. Така. Пу, маси, кръците. Така. Има нов сервер на CS, в който играя. Ще снимам епизоди там. И така, до нови срещи.